Значи, хора, знаете ли какъв ми е проблема? Влизаш в канала ми. Окей, хубаво, всичко хубаво. Но, виждате ли където е 50 абоната? Чак, тук. Тук 50 абоната пише. Гледайте сега. Натискам тук. И гледайте какво ми пише. Опитайте да създадете повече кратки, за да достигнете 50 абоната и да отключите поточно предаване на живо. Обяснете ми, хора, моля ви, обяснете ми защо не става това да снимам. Аз съм 50 абоната, не мога да разбера защо не става. Това ще бъде всичко от мен. Абонирайте се също. Въпреки че вече няма нужда, защото сме 50 абоната, обаче не ми дава да правим лайфове. Не мога да го направя. Това ще е всичко от мен. Чао!